Здравейте! Принципно доста рядко качвам видеа, но напоследък от няколко места се завъртя въпроса за икономическия ефект, който евентуално очаква България от пристигането следващата година на Евровизия. И почти във всички студия и на БНТ, и на другите телевизии се коментира как в България ще дойдат стотици милиони евро от това, че изпълнителите ще дойдат в България. И тъй като анализирането на подобен род събития попада в една или друга степен в графата национално брандиране, а аз считам, че имам известни познания в тази област, ще коментирам от чисто икономическа гледна точка какво следва да очаква България. И тук няма да споменавам нито името на изпълнителката, нито името на песента, защото това са едни величини, които, ако се прави чисто икономически анализ, просто са ирелевантни. Краткият отговор, какво може да очаква България чисто икономически, да, най-вероятно ще има някакъв повишен ефект, но със сигурност няма да са тези стотици милиони долари, за които се говори. Даже един от водещите така доста ентусиазирано коментираше: дайте да дадем 1 милион евро на изпълнителката да си ги харчи. Ей така. Забележете, дайте да дадем. Не той да извади, да даде, дайте да дадем. Като цяло има три елемента, които се смесват, когато се говори за икономически ефект от едно такова културно събитие. Това е чисто финансовия ефект, медийния и имиджовия ефект и политическия пиар и завишените очаквания в определения град, където ще бъде събитието. Според различни публикации, икономически коментари се очакват 150-200 милиона, което със сигурност няма да е така. И няма да е така най-малкото, защото Виена, която беше домакин на тази година на Евровизия, спечели, цялата държава Австрия спечели около 38 милиона евро, от които Виена 27. Като тук не се включват разходите за организацията на събитията, които със сигурност не са малки. И нека да анализираме какво означава приходи, какви са очакваните приходи. Примерно, хотелите ще спечелят нещо повече от това, което нормално печелят през май месец. И в България имаме една поговорка: ден година храни. Значи за всички, които са свързани с организацията на събитието, посрещането на Евровизия ще бъде абсолютно същото, както посрещането на Нова година. Значи от един ден те ще си избият изключително много от цени, от повишени цени. Тук говорим за ресторанти, за транспорт, такси, авиокомпании. Друго, което е медийният бизнес около организирането на това събитие, също ще има няколко силни дни. При пристигането на изпълнителите, при отразяването, различни клюки, пикантни истории, това ще бъде също много добре отразено. Обаче това не означава, че БНТ или която телевизия го предава ще излизат на плюс от реклами или от излъчвания. Първо, защото чисто телевизионния пазар в България е доста малък. Значи аз в момента правя това видео от Шанхай и само местния канал, който е на английски, на ICS, който означава International Channel Shanghai, само този канал е около 25-30 милиона зрители. Представете си колко по-малко са зрителите, които ще гледат от България. Като цяло конкурса ще има и
международно излъчване и това ще вдигне аудиторията, но пак трябва да се отчете, че България няма чисто медиен пазар, който да привлече големи спонсори и големи рекламодатели. Коментирам това, защото такива градове като Ливърпул, Торино, Малмио също не са печелили кой знае колко от медийното отразяване на същия този конкурс. България не е нито Швеция, нито Великобритания, нито Австрия. От една страна, това е добре, защото разходите по организирането на един такъв конкурс ще са по-малки. От друга страна, идва голямото но. Какво ще видят гостите, когато пристигнат в града, който ще бъде домакин на събитието? Имаме ли големи зали? По-скоро една-две максимум. Имаме ли транспортни връзки, които са удобни за всички? Категорично не. Хотелите в София, има няколко много добри хотели и останалите има какво да се желае, но със сигурност цените ще бъдат същите, каквито са в Париж или на който и да е от големите европейски градове. Отделно много е важно комуникацията между институциите и това как ще се усвояват средствата за организацията. И тук е един от основните проблеми, тъй като България има опит с недобре организирани събития, а от тук, като се тръгне рекламния ефект, ако гостите не са доволни и ако има лошо медийно отразяване, това ще привлече негативен ефект върху България, върху държавата и върху нейната разпознаваемост. Хубаво е да се привличат туристи, да се създава туристически имидж. От друга страна обаче е добре да се гледат световните модели в привличането на туристи с качество, модерност, сигурност и една добра културна разпознаваемост. И всичко това, което казвам, е чисто културен ефект, но той не е финансов ефект. Тоест, много е трудно да се измери какво държавата ще спечели от организирането на един такъв конкурс. Вече споменах, че тези цифри, които се хвърлят в медиите за 150-200 милиона и нагоре даже печалба, това просто няма как да се случи. И това го казвам сега, близо една година преди организирането на самото събитие, за да не каже нещо, ето наближава и ти затова сега го коментираш. От чисто политико-икономически аспект, една държава като България какво може да спечели? Пак да го гледам от призмата на Nation Branding или националното брандиране, може да даде сигнал за една стабилност и за интеграция в Европа, в Европейския съюз. Дали ще даде стимул за креативни индустрии, по-скоро съм скептичен. Представете си, ако организацията е хаотична или има някакви скандали, ефектът е изключително негативен. Значи България може да се посрами, вместо да си направи реклама. И накрая, за да обобщя, сигурно България ще спечели няколко милиона евро. Организирането на един такъв конкурс ще има положителен ефект върху туризма и върху услугите. Но от друга страна, риска България да получи негативна реклама или международна разпознаваемост, която няма да бъде такава, каквато на нас не се иска, също съществува и следва да бъде отчитан много внимателно. Чистата финансова печалба ще я има, по-малко отколкото очакваното. Лошото е, че публичните разходи могат да надхвърлят
поне в една степен преките приходи. Ползите ще се концентрират в един град или максимум два най-много. И има, за съжаление, голям риск от неефективно харчене. Като цяло, това са ми мислите за организацията на конкурса Евровизия до година. Много е важно как ще се организира конкурса, какви специалисти ще се привлекат и да не се претупва нито една услуга, която се предлага на гостите. Защото от тяхното мнение и от техните коментари ще зависи много това как ще представим нашата страна пред другите.